Здравейте! Днес ще си говорим за Фейсбук. Фейсбук. Защо се скри сега? Това е я. Може да ви е известен от името ми. Така, Фейсбук е една супер популярна вече мрежа. Никой не може да живее без Фейсбук. Дори има хора над 70 години, които имат Фейсбук. Гледали по новините, че... И така, след 100 години, може би ще имам много 7 милиарда регистрации на хора, които вече са умрели. И повече, или по-малко. Така, всеки човек има Фейсбук. Няма какво. И ти имаш Фейсбук. И аз имам Фейсбук. И той има Фейсбук. Да, направила съм на кучето ми Фейсбук. Всеки вече. И сега си натиска. Стига вече натиска къв. Всеки има Фейсбук вече. От ако е домашният ти любимец е Маравка, от Маравка до 98 годишен човек. Всеки има Фейсбук. И дори познавам доста хора, които са непрекъснато във Фейсбука и които пишат непрекъснато: отивам до туалетната, върнах се от туалетната, отивам да ям, знаете ли какво ядох? Ядох спагети, няма да ям повече спагети, мразя спагети, върнах се от яденето на спагети, спагетите имаше кайма и кетчуп, такива неща, които... Да, мерси. Много ти благодаря. Такива неща, които никой не го интересува, обаче това във Фейсбука. Аз, например, влизам само да си чата с приятели или да си качвам снимки. Защото аз си качвам снимки. И какво като са ми безмислени снимките във Фейсбука, важното е, че аз си ги смятам за много мислени. Без. И така. Това е първи епизод. И за това сигурно даже не се чува много добре, защото няма микрофон. Ох, направо ще се просто. Така, и както и да е, в следващия епизод очаквайте Gangnam Style. Бай! И